Здравейте на всички! Аз съм Джан, а вие сте в моя канал Златните книги. Вече сме есен. Мисля, че окончателно влязохме в този период и сме болни, грипави и като цяло минаваме към по-тази мрачната част от годината, която аз много обичам. И точно поради тази причина днес ще продължа с една моя поредичка от клипове, които правя, а именно ASMR, в които аз чета Хари Потър, любими мои части, любими мои моменти от света на Хари Потър. Хари Потър, Хари Потър. Знам, отдавна не съм правил такова клипче. Много ще ме извинявате, но просто не бях в настроение нито да чета, в клип да не чета, защото просто нямам време, нямам този уют, спокойствие. Но вече, като сме минали към този период от годината, може да продължа с тези клипчета. Хари Потър и огненият бокал е днескашната книга. Автор е Джей Кей Роулинг. Джей Кей Роулинг. Джей Кей Роулинг. Знам, че има една част хора, които обичат такива тип клипчета, видеоклипове от мен. И аз с удоволствие ще правя такива. Ето това са ми любимите части. Много съзнам. Не знам колко се вижда всъщност. И знам, че обичат такъв тип клипчета. И реших просто отново да ги зарадвам, като почета още от моята любима поредица. Просто изключително много обожавам. И да, като цяло не знам как ще се види. Обожавам тези старите корици с тези стари издания на Egmont. Много са ми уютни, много са ми магични и са много вдъхновяващи за мен и като дете винаги са били. Така че, да, така. От тази книга какво мога да ви кажа? Тя е много интересна. Това е четвъртата част от Хари Потър. И сега ще прочета, може би, глава 1. Отново имам свещи, отново имам всичко необходимо за клипа. И разбира се, този път съм си взел водичка, обаче не е чай, така че от време на време ще трябва и да попивам, защото иначе просто ще остана без глас. И аз в момента влязох в този период, в който аз съм болен и леко мисля, че да, се разболявам. Така отваряме книгата, отдавна не съм прилиствал Хари Потър. Имам подръчни материали вече като микрофон, така че ще се включват така в кадъра. Съжалявам просто, да. Хари Потър и огненият бокал. Превод Мариана Мелнишка. Издава издателство Egmont. Как ще се види на кадъра, не знам, но да. Ако имам някъде, където сричам, съжалявам. Все просто не съм прочел предварително текста. Може да има така спънки някъде. Просто така ще се случват нещата. Започвам. На Питър Роулинг в памет на господин Ридли, както и на Сюзан Сладън, с чиято помощ Хари излезе от килера. Тези посвещения винаги са ми били едни от най-любимите в книги като цяло, които съм чел и до момента. Мога да кажа, че на Хари Потър
за най-топ. Започваме с глава първа. Къщата на Ридъл. Жителите на селцето Литъл Ханглтън все още я наричаха къщата на Ридъл. Макар че бяха изминали много години, откакто семейство Ридъл бяха живеели в нея, тя стърчеше на един хълм над селцето с заковани тук-таме прозорци, с по някои други липсващи керемиди от покрива и с фасада, късто обрасла с брашлян. Някога величествена и просторна господарска къща, единствената на километри наоколо, с течение на времето тя се бе превърнала в занемерена, порутена и необитаема постройка. Всички в селцето бяха единодушни, че старата къща е злокобна. Преди половин век се бе случило нещо странно и ужасно. Нещо, което по-възрастните и досега си припомняха, след като изчерпяха обсъждането на новините и клюките. Историята бе разнищвана толкова пъти и разкрасявана на толкова места, че вече никой не бе сигурен какво точно се бе случило тогава. Всяка от версиите обаче започваше по един и същи начин. Преди 50 години, на зазоряване, в един прекрасен летен ден, в славното време, когато къщата на Ридъл била все още добре поддържана и внушителна, една прислушница влязла в костната и открила, че и тримата Ридъл са мъртви. Жената побягнала с списъци надолу по хълма и втикнала на крак цялото село. Лежат там с широко отворени очи, лед студени, облечени като за вечеря. Извикали полицаи и цял Литъл Ханглтън, настръхнал от потрес, любопитство и неприкрито вълнение. На никого и през ум не му е минало да се престори, че скърби за семейство Ридъл, защото всички ги ненавиждали. Старите господин и госпожа Ридъл били превзети и крупи богаташи, а възрастният им син Том бил още по-лош от тях. Жителите на селото искали да узнаят кой е убийцът. Все пак тримата здрави и прави хора не умират от естествена смърт в една и съща нощ. Вечерта в селската кръчма обесения едва смогнали да обслужат всички. Цялото село се събрало и приказва за тройното убийство. И сякаш като компенсация за това, че са изоставили домашните си огнища, в кръчмата тържествено влязла готвачката на семейство Ридъл и обявила пред внезапно притихналото множество, че току-що бил арестуван мъж на име Франк Прайс. Франк ли? Извикали Николцина. Невъзможно! Франк Прайс бил градинарят на семейство Ридъл, живеел сам в грохнала къщурка в тяхното имение, работил за семейството още откакто се бил върнал от фронта с дървен крак и явна неприязан към към тълпите и силния шум. Всички се надпреварвали да черпят готвачката, за да чуят колкото може повече подробности. Прескачам тук. Минавам малко по-напред, където става интересно. Входната врата на къщата на Ридъл не беше разбита, нямаше изчупени прозорци. Коцукайки, Франк стигна до задната страна на къщата, спря пред една врата, почти изцяло скрита под къстия брашлян. Извади стария ключ, завъртя го в ключалката и безшумно отвори вратата. Озова се в кухня, която приличаше на пещера. От години не бе стъпвал тук и въпреки непрогледния мрак се ориентира къде е вратата към вестибюла и опипан на лучка пътя. Лъхна го миризма на застояло и гнило. Франк се услуша да долови и най-слабия шум от стъпки и гласове на горния етаж. Стигна до вестибюла, където бе малко по-светло заради широките прозорци от двете страни на входната врата.
забеляза къде са се спотаили натрапниците. В дъното на коридора една от вратите беше открехната. През нея се процеждаше слаба светлина и очертаваше една златиста ивица върху черния пот. Франк се запромъква все по-близо и по-близо, здраво стиснал бастуна си. На няколко крачки от вратата успя да види съвсем тясна част от стаята. Наистина имаше огън, но беше запален в камината. Това изненада стареца. Той застина неподвижно и внимателно се заслуша в мъжкия глас, долитащ от вътрешността на стаята. Мъжът говореше тихо и боязливо. Остана малко от бутилката, господарю, ако сте гладен. По-късно отвърна друг глас. Той също бе мъжки, но някак особено принизителен и смразяващ, който като внезапен полъх на ледено студен вятър. От този глас редките косъмчета по врата на Франк настръхнаха. Приближи ме до огъня, опаш. Градинарят обърна тясното си ухо към вратата, за да чува по-добре. Долови звук от поставяне на бутилка върху твърда повърхност, а след това стърже шум от движение на тежък стол под пода. За момент видя дребен мъж с гръб на вратата да бута едно кресло. Той бе закърнат в дълго черно на метало. Темето му бе съвсем плешиво. После отново се скри навътре. Къде е Джен на Джини? Попита студения глас. Не зная, отговори. Господарю, отвърна другият неспокойно. Май тръгна да изследва къщата. Да изцедиш преди да си лекнем, опаш, нареди вторият глас. Ще имам нужда от храна и през нощта. Пътуването страшно ме изтощи. С бърчи чело Франк наклони ухо по-близо до вратата и напрегна слух. След кратко мълчание мъжът на име Опаш заговори отново. Господарю, може ли да ви попитам колко време ще останем тук? Една седмица, отвърна студеният глас, но може и по-дълго. Мястото е сравнително удобно, а и няма начин да продължим по плана за сега. Ще е глупаво да действаме преди края на световното първенство по Куидич. Франк пъхна своя изкривен показалец в ухото си и го развъртя. Вероятно заради настоилото се уш на кал. Той бе чул думата Куидич, а такава дума изобщо не съществуваше. Световното първенство по Куидич ли, господарю? Попита Опаш. Франк заби показалеца още по-дълбоко в ухото си. Простете, но не разбирам защо да чакаме края на световното първенство. Защото опако, точно сега магиосниците от цял свят се стичат в страната. Всички служители от Министерството на магията си пъхат носовете навсякъде да надушат необичайни действия и си отварят очите на 4, като проверяват самоличността на всеки. Побъркали са се на тема сигурност. Да не би мъгалите да заподозрат, че става нещо. Ето защо ние ще изчакаме. Франк се отказа да прочисти ухото си. Той ясно бе чул магиосници, Министерство на магията и мъгъл. Без съмнение, това бяха някакви тайни думи, а старецът можеше да се досети само за два вида хора, които използват кодиран език, шпиони и престъпници. Той стисна още по-здраво бастуна си и още по-съсредоточено се заслуша. Господарю, значи е решил твърдо, промълви Опаш. Разбира се, че съм решил, Опаш, отвърна с заплашителна нотка студения глас. След кратко мълчание Опаш отново заговори. Думите сякаш се изтъркаляха от устата му едва една след друга, като че бързаше да ги изрече преди да изгубил смелост. Може да се направи и без Хари Потър, господарю. Последва по-дълга пауза и една тогава изхриптя другият глас. Без Хари Потър ли? Аха, сега разбирам. Господарю, не го казвам, за да предпазя момчето. Почти изцвърча Опаш. Не ме е грижа за него. Изобщо не ме е грижа. Просто ако използваме друг магиосник или вещица, който и да е, всичко може да стане по-бързо. Стига да ми позволите да ви оставя за малко. Нали знаете колко
имаш да ми доведеш негов заместника. Чуде се дали не си се уморил да се грижиш за мен, опаш. Дали твоето предложение да променям плана не означава намерение да ме изоставиш. Ама, господарю, аз нямам и през ум не ми е минавало да ви изоставя. Не ме лъжи, просъска вторият глас. Не можеш да ме заблудиш, опаш. Съжаляваш, че се върна при мен. Отвръщаваш се от мен. Виждам как потръпваш, като ме гледаш. Усещам как се сепваш, когато ме докосваш. Не е вярно. Предаността ми към моя господар, предаността ти не е нищо друго, освен малодушие. Ти не би дошъл при мен, ако имаше къде другаде да идеш. Къде щеше да оцелееш без... Как щях да оцелея без теб? Как трябва да те храня през няколко часа? Кой ще наглежда на чини? Но вие изглеждате много по-силен, господарю. Лъжец, изхриптя втория глас. Изобщо не съм по-силен и за няколко дни ще ме напуснат и малкото сили, които успях да възстановя под неспокъсаните ти грижи, млъкни. Опаш, който до този момент белтечеше несвързано, сякаш унемя няколко секунди в ран, като ставеше само пръщение на огъня. После вторият мъж отново заговори, този път с къщ шепот. Имам си причина да използвам такмо това момче, както вече ти казах. Не ми трябва някой друг. Чаках цели 13 години. Мога да почакам още няколко месеца. Колкото до закрилата над момчето, убеден съм, че планът ми ще успее. Искам само малко смелост от теб, опаш, и не ли намериш, ще изпиташ гнева на лорд Волдемор с цялата му сила. Малко прескачаме. Така. Нещо пълзеше към него. Не. И тогава градинарят долови шум от движение зад себе си в тъмния коридор. Обърна се да погледне и се втрещи. Нещо пълзеше към него по пода на дърви на дългия коридор и когато попадна в снопа светлина, минаващ през отворената врата, Франк с ужас осъзна, че това е гигантска змия, дълга почти 4 метра. Загубил ума и дума. От страха старецът се втренчи в припълзващото се туловище, което се приближаваше все повече и повече, оставяйки след себе си широка и свита тирил в дебелия слой прах по пода. Франк нямаше къде да избяга. В стаята двамата мъже горяха пъкления си план, а в коридора вличукото несъмнено щеше да го убие. Докато той мислеше какво да прави, змията стигна до него и като по чудо го подмина. Тя бе насочила към хрептенето и съскането на студения глас зад вратата и след секунда края на люспестата и опашка изчезна през прака. Пот изпи по челото на стареца, а ръката му, подпряна на бастуна, трепереше. Вътре в стаята на студения глас продължаваше да съска и на Франк му хрумна странна и нелепа мисъл. Мъжът разговаряше с змията. Гардинарят не проумяваше какво става. Единственото, което искаше, бе да се върне в леглото при крийката си, но краката му отказваха да помръднат. Докато още стоеше разтреперен и се мъчеше да се овладее, студеният глас изведнъж заговори на човешки език. На Джини носи интересни новини. Опаш, изрече той. Така ли, господарю? Точно така, отвърна гласът. Казва, че отвъд на вратата стои един стар мъгъл и послушва всяка наша дума. Франк нямаше време да се скрие. Чуха се стъпки и вратата на стаята се отвори широко. Зад нея стоеше нисък, оплешивяващ мъж с посивяла коса, остър нос и малки воднисти очи, по чието лице се четеше страх, примесен с тревога. Покани го да влезе, опаш. Забрави ли добрите обноски? Студеният глас идваше от едно старинно кресло край камината, но не се виждаше кой говори. Змията пък се бе увила на кълбо върху парцаливо килимче пред камината, като зловеща карикатура на домашен любимец. Опаш кимна на Франк да влезе.
все още разтреперан. Градинарят стисна бастуна си по-здраво и куцукайки прекрачи пред прага. Стаята бе осветена единствено от огъня, който хвърляше издължени подобни на паяци сенки по стените. Франк се вторачи в гърба на креслото. Мъжът в него изглежда бедребен и от престуката си, защото не се виждаше дори и тилът му. Всичко чули, мъгъл, попита го студеният глас. Как ме нарекохте? Тръско, каза Франк, защото веднъж озовал се в стаята, реши, че е време да действа и се почувства по-смел. Такъв си бе и през войната. Мъгъл те нарекох, отвърна спокойно гласът. Това значи, че не си магьосник. Не знам какво имате предвид, като казвате магьосник, с още по-твърд глас рече Франк. Знам само, че чух достатъчно, за да вдигна на крак полицията тази нощ и ще го направя. Убил сте човек, ако видите и други убийства. Аз ще ви кажа и още нещо, хрумна му да добави. Жена ми знае, че съм тук и ако не се върна, ти нямаш жена, изрече студеният глас много тихо, и никой не знае, че си тук. На никого не си казал, че идваш. Не дей да лъжеш, лорд Волдемор, мъгъл, защото той знае, винаги знае. О, така ли? Грубо го прекъсна Франк. Лорд, значи. Не ми допада държанието ви, лорде. Защо не се обърнете и не ме погледне в очите като човек? Само че аз не съм човек, мъгъли. Студеният глас едва се долавеше сред пръщението от към камината. Аз съм много, много повече от човек, но пък, защо не? Ще те погледна в очите. Опъш, елай, обърни креслото. Слугата потрепери. Чули ме, опъш? Много бавно, с изкривено лице, като че бе направил всичко друго, само и само да не се приближава до господаря си и килимчето, на което лежеше змията. Дребният мъж пристъпи напред, хвана креслото и започна да го обгръща. Влечукото вдигна грозната си триъгълна глава и леко изсъска, когато краката на креслото закачиха килимчето. Миг по-късно креслото вече беше обърнато към Франк и той видя това, което седеше в него. Бастунът му падна с трясък на пода. Устата му се отвори и той закрещя. Съществото в креслото вдигна магическата си пръчка и каза нещо, но старецът крещеше като неистово, че не чу дума. За миг проблясна зелена светлина, разнесе се вихрен шум и Франк Прайс се скърчи. Бе мъртъв още преди да се строполи на пода. На около 300 км от това място момчето на име Хари Потър се сепна в съня си и се събуди. Така, това беше първата глава от Хари Потър и огненият бокал, като това е една от най-любимите ми глави, защото всъщност представя баш началото и баш екшъна, който ще се случва в цялата книга и цялата драма в книгата. Винаги ще обичам Хари Потър, това винаги го знаете, просто това са книги, които са влезли в моето сърце и така ще си останат в веки веков. Особено пък тези старите корици ги обожавам. И да, в тази книга много е подходяща за деца, защото има 3 магически турнир, има такива много магични, изключително магични елементи, което е много интересно и много вълнуващо. Така че да, днескашното клипче нека да бъде това, да не удължаваме, може би вече сте твърде спокойни от клипа. Така че да, аз ви казвам довиждане